по повод отбелязването на 53 години от основаването на 4-та езикова гимназия Фредерик Жолио-Кюри. Вашето училище осъществява една благородна мисия с грижа, любов и всеотдаен труд да определя бъдещето на поколения млади хора. Пожелавам на всички здраве и творчески дух, за да съхраните и множите успехите на 4-та езикова гимназия Фредерик Жолио-Кюри. Честит празник! Приветствие по случай патронния празник ще произнесе господин Коста Бразитов, заместник-кмет на община Варна. Уважаеми ученици, скъпи колеги, госпожо директор, госпожо Тренкова, уважаеми гости, с вълнение се изправям пред вас, за да поздравя вас, цялата общност франкофонска на Варна, която вие създавате като атмосфера, с поредния празник на едно от най-духовните български училища, на което се помещава на територията на град Варна, и тя се гордее с това, че има такъв колектив, че има такива ученици, че има такова училище. За мен е искрено удоволствие от името на кмета на града, господин Кирил Йорданов, който в момента не е в града, а иначе знаете, че винаги присъства на тези ваши празненства, да ви приветствам и да споделя, че ако днес във Варна, в страната ни, този дух на франкофонското отношение към ценностите на историята, към уважение на днешните приоритети за развитието на литературата, изкуството, духа на гражданството, на света. Нека да ви внасяме и този привкус, който днес френската държава прави към световното развитие и световните проблеми, които ни съпътстват. Всичко това е дело на възпитаници, които уважават своето училище, духа, който витае в това училище, духа на френската култура, изкуство, литература и всичко това, което създават вашите учители чрез вас за бъдещето на България. Искам сериозно да се обърна към вас с посланието на кмета и на цялата администрация и общественост, да ви поздравя с празника и да ви пожелая: бъдете здрави, учете се успешно, завоювайте призови места и знайте, че Варна е отворена както към света, така и ви очаква във вашето завръщане, след като усвоите знанията на световната култура и наука, защото развитието на града ни изисква вас и вашата помощ. Честит празник! Позволете и на мен да прочета поздравителния адрес от госпожа Венцислава Генова, старши експерт от регионален инспектор